Уважаеми колеги, скъпи приятели! За мен е чест и удоволствие да се обърна към вас като председател на Съсловното сдружение по кардиостимулация и електрофизиология в България и да ви поканя на нашия 8-ми национален конгрес, който ще се състои в периода от 26 до 28 септември 2025 година в хотелски комплекс Сам Елион в град Самоков. Очаква ви богата научна програма, в която ще разгледаме основни теми от сферата на електрофизиологията и кардиостимулацията и последните достижения и тенденции в нашата динамично развиваща се специалност. Основен акцент в програмата ще бъдат иновативни технологии в диагностиката и лечението на предсърдно мъждене. Ще разгледаме напредъка в терапията за сърдечна недостатъчност, както и навлизането в ежедневната практика на дигиталните технологии и изкуствения интелект. Ще поставим акцент и върху новите препоръки на Европейското дружество по кардиология за превенция на сърдечна недостатъчност, както и ще разгледаме напредъка на научните изследвания в тази област. Като професионалисти знаем, че освен научните знания са важни и практическите умения. Затова сме организирали практически сесии, разглеждане на клинични случаи, както и хендс-он на симулатори. Така, освен че ще надградите знанията си, ще придобиете и нови умения. Ще поставим фокус и върху интердисциплинарния подход, чрез който инвазивни кардиолози, електрофизиолози, клинични кардиолози и специалисти от други медицински специалности заедно работим за предоставяне на по-добри медицински грижи за нашите пациенти. Форумът ще бъде и арена за неформални срещи и разговори, чрез които да изградите контакти, които ще ви помогнат за съвместна работа в бъдеще. Ще промотираме и активният начин на живота. Скъпи колеги, със събития като това поддържаме нашата професионална компетентност и затвърждаваме нашата ангажираност, колегиалност и мисия за осигуряване на по-добро качество на живот на нашите пациенти. Ще ви очаквам!